Ей, бегайте оттам, бе! Ей! Бегай оттам! Сика, какво правиш, бе? Виж, има стена, има проблем. Дошът се тръгва, да, би, бе. Виж, се тръгваме. Има кой да се тръгва. 16 човека са вътре. Той няма, че има стена. Чисто! Няма нищо. Аз не мога да видя. Да, отгоре се вижда, стои той на силката му, подказва всичко, разбира. Браво! Павка запазия! Браво! Жоро изострей! Дай настрани, бе! Пуда ти е, бе! Дай, не рисуваме, бе! Зам! Дрибал! Дрибал! Бутай! Пас! Браво! Бутай до края! Бутай! Добре, добре, браво, айде, по-добре можеш, браво! Сам! Сам! Сам се, сам, сам! Иляне, по-уверено, по-уверено те искам! Ай, стреляй оттам, е, момче! По-уверено! Иляне! Илян, Илян! Напред или по Емия! Вътре вънка, вънка! Ей, Петца! Петко! Юрий, иди! Без фаул! Ай, излез там, излез! Петца! Петца! Играй по-просто, моето момче! 2-3 до последния максимума! Там! Юли, отивай, на човек! Чисто там! Лучо, не там, Лучо, не там! Браво, отстави е отзад и играе си, бе. Отстави и играе отзад, бе. Е така, гледай го, 6 до косване. 6 до косване ще да играе. Близо хора е, близо хора! Ники! Марто! Ай, ай! Сам, сам си! Сам си, бе! Ай, сега ти че е тогава. Стой, стой! Имаш! Ей, Вики! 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 Викторе! За този пас ти говоря да не се го пускаш, бе! Коридора затвори вътре! Какво гледаш? Спокойно! Юли слез! Браво на тези постъка! Айде, отиви! Жаво, дуел! Точно така! Пак! Точно! Айде, бе, Георги, пак готова с пачечка да бъде майките, бе! Готова с пачечка да бъде майките, бе! Нищо, Жора! Айде! Бързо! Ето го, нето! Четирима имаме! Георги, влез блока! Добре, Павка! Ай, като сте готови, насочете пресата! Ай, бе, бе, не си защо ни оборства, бе, ясен е, ти си те устоиш и ги обикаляш и ги гледаш, бе, човек! Нищо! Ей, ясен е! Яска! Юли! Гледай напред! Възможност гледай напред! Петко! Ти го, Валев! Стига, бе! Те го набутат само! Браво!
Сика! Играй на лъчо! Не лъчо, над пръстата гледай, Жабов! Над пръстата гледай! Уцели терена само! Да стигнем! Да трябва да отбърнем. И ето като се бил отбърнем. Ръката на Валев, айде! Е, Грука! Айде, позиции дръжте! Позиции да не видя! Добри позиции само! Спокойно! Спокойно! Айде сега! Дрибал! Дрибал! Мисли! Мисли! Мек пас! Браво! Айде паска! Айде бе! Я си не бе! Айде бе сине бе! Само сино! Хората! Взема дзе хората! Тука! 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 Спокойно! Спокойно! Дръжте я тука! Дръжте я! Дръжте я тука! Пас, Георги! Спокойно, Юли! Викторе! Брен! Брен! Напред ти се! Види го, види го. Имаш, Брен! Добре, добре, бе, отдадеш ти ме 4. Да, 4 човека на 0. Не бързай! Добре! Готов. Иляне по линията, Иляне по линията. Дай му я, дай да, Виктор. Добре, дай му я! Дай му я! Окей, браво! Айде пак! Брен! Сам стоиш, излез още напред, мое сумче! Айде! Без прес, без фал! Без фал! Я се не забери още! Дай, Иляне, стой така, Иляне, на тази на главата, Иляне! Браво, Сотиров, сега сте идеални! Готова, ето! Айде, Юли, айде, Юли, ориентиризам! Айде, Викторе, бе! Пет са фала, ако трябва, пет са фала, ако трябва! Няма страшно, не е двама, не е! Стига, то вратар, бе! Дай му, дай му, дай му, дай му, бе! Ясно идва за пазия! Ей, сика! Ей! Имаш защитник, бе! Лучи сам, бе, мотумче, спокойно! Покай, да ги извадя от терена, ако искаш. Зелените, да ти пречат. Айде, запази я, Павка, запази я, запази я, запази я тялото. Дай, дай, не се отказвай, не се отказвай, без вал. Мани ръцете. По-добре можеш, айде. Вътре да няма пас. Вътре да няма пас. Разделихте се, не е случил. Айде. Викторе, Викторе! Не е това, бе. А, Иляне! Иляне, двама паста сега и ти, бе, Иляне! Айде сега бързо! Окей, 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 добре! Ей, Иляне, Иляне, Иляне! Ама Виктор мълчи, бе, той Виктор трябва да бъде. Той вътре, той ще излезе на този човек, къде се включва, ти пази вътре човека, като влиза, бе! Влизай навътре сега, давай, влизай навътре, Иляне! Вижо, този тяне е као бек. Пет пъти ясен от него. Трябва да бие защитник. Трябва да отиди Брен. Да. Брен трябва да отиди. Той ясен му отива пет пъти на човек. Сам! Сам! Напред трябва ти! Напред! Тука! Сам! Айде бе, дед. Айде бе, къде да вкараш бе, майка му и футбола. Браво, браво, добре! Браво! Пак, той не е уверен човек. Той не е уверен, той го е страх. Той не е уверен. Давай, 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 Ясене, давай ти продължи! Пас, майк. Още! Павеле, за този пас вчера ти говори! Там този пас е трябва. Браво, Юле! Ай, бутай! Бутай в края, бе! Бутай сам, бе! Бутай дълга го на бе, бе! Отдалече! Отдалежа, моите уче, бе! Ай, Ляле! Сали, мисли малко, бе! Пасни до калва деке да тепиха го пути пасни с салфи. Браво, Жоре! Браво!
bre. Ali on je gledo, onda je to pravilno, već to je to pravilno, udaleći me. Udaleći me. Spokojno, Viljane, spokojno. Ne portaj! Bravo. I... Dobre, Jule, dobre, Jule. Papka, uspokoj se, graj zelo to sve, papka. Ajmo tu, če nema ništa, hajde. A Viljane... Ej, pogledaj ka mene. Oddaleći go uđi tuka. Viljane, Viljane. Dva metra moja, butli 10 metra še moja. Od tri! Не му се набивай сам! Задръж я да починем! Лучо, спазвай, Лучо! Спокойно! Не бе, брай, не бе, там бе, сам, бе, там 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 бе, Петца, отивай, Петца, отивай! Играй! Браво, давай! Сам! Сам! Подай му я! Браво! Абе, Ясене! Ясене, давай! Айде бе, чакай да напразна врата, бе! Лучка! Лучка! Не се набивай, сине, вътре! Лучка! Отгоре паса към Виктор, бе! Точно така, до края! Отгоре! И да я загубим, ще излезне фаул там или в тъч, разбираш ли? Няма да стане контратака! Не се набивай! Я се не още по-уверено искам! Ей, хубава контратака! Турбата му да е, нали? Не мога, аз гледам в камерата. А, бе, да е, бе. Си чукта. Еми не, да следвам... Не се разкъсвайте! Компактни да бъдете, компактни! Юли, говори там да чувам! Така, Георги, на позиция, не бързай, Иля. Викторе, навътре, прибери! Пак! Така, не издай, добре. Добре, вътре, Иляне, пази. Вътре, коридора. Ага. Стой, папка, стой така. Викторе, влез навътре. Нищо, добре. Тъч бе, удря в тъч бе. Спокойно бе, спокойно, уверено, там и запази за един на един бе. Аз ще го видя от там. Айде, Павеле, позиция! Близко до хората, близко, хайде, близко! Браво! Давай тъч! Излизай по позиции! Викторе, излизай! Павеле! Ей, Викторе, без човек си, бе! Чисто! Скъсявай! Три пъти ви замава, не обръщайте задника, бе! Петца, де обръща? Кой е 14 номер? Петца! Кво се дупиш, бе? Няма първи да става това! Жоро! Стой! Павка, първи, дай ба майка. Стига.
На пръсти, на пръсти, напред! Браво, бе, Нето! Та беше бавна, бе. И от нашия от място Делфина. Та беше бавна. Айде, айде, браво, нищо, добре! Ай, Крис, Крис, тази топка твоя, ако отигаш ръцете! Срещу, е, излез, Жоро, излез там, 14 номер, да не е превърта, папка, излез, бе, папка, ти си! На този на крал пека, той стои без човек, имат предимство в тази зона. Ай, старши, този Илиан, защо е там? Флешва малко навътре сега.